България е сред най-добре развиващите се страни, но не в реалния, а в виртуалния свят. В нова социална мрежа под формата на игра хиляди хора от цял свят правят виртуални бизнеси, политика и дори водят войни. Виртуалната държава много прилича на реалната, само че всичко се случва пред компютъра. Веднъж месечно виртуалните граждани избират президент, народно събрание и лидери на политическите партии. Населението на компютърната България наброява 8000 души. Всеки играч е гражданин. Той има гражданство, което може да сменя. Може да воюва, може да работи, всъщност то му е гарантирано като право. Може да бъде собственик на фирма, може да спекулира на валутния пазар. Оказва се, че във виртуална България има и корупция, и икономическа криза, а политическата карта на света няма нищо общо с реалната. Малко като от времето на студената война. Във виртуалния свят няма Европейски съюз. Вместо това, повечето страни в Европа са се хванали за гушите и водят ожесточени битки. Слава Богу обаче, войните се случват само пред компютъра.